Предизборна социология, шансовете на новите и старите коалиции. Анализ на Първан Симеонов от Gallup International. И още за бъдещето на ядрената енергетика. Кандидатът за евродепутат от левицата, професор Янко Янев. В денят на живо с Наделина Анева след новините в 17. Да, изборът на България предстои на 9 юни на предсрочния парламентарен вод. Ще изберем депутати в 50-я български парламент, 50-то българско народно събрание. Христо Гаджев е тук при мен, кандидат за депутат от ГЕРБ СДС. Здравейте, господин Гаджев, добре дошли, радвам се да ви видя. Здравейте. Как сте и вие в тази кампания? Такъв въпрос зададох и на колегата ви, доктор Симидчиев. Поредната кампания, отново сме изправени пред това да обясним на българските граждани какво искаме да направим и с кое по-добре ще се справим от останалите наши опоненти. А ние имаме изготвени вече и нова програма, която допълва старата, и както и новите стратегии, които може да приложим. В 50-то народно събрание, даже между другото, една част от законодателните, поне в сферата на отбраната и на сигурността, от 49-то към 50-то продължаваме, така да се каже, с континуитет с идеите. Имаме вече готови неща, по които да работим още от първия ден. Преди да влезем в вашата експертиза, в общи линии се опитвам да фокусирам политическите ни предизборни разговори с оглед на човека, който е в студиото, с неговата експертиза. При вас е отбраната, при доктор Симидчиев беше здравеопазването. Но преди това, по общо политическите въпроси, кампанията, тя е в самото си начало. Споделих, че изглежда ми скучна и вяла към момента. Очаквате ли обаче тази кампания да придобие съвсем различен образ в някакъв последващ етап, следващите седмици? Надявам се кампанията да е... компромати да се изглежда от ръкава. За съжаление виждам, че някои от нашите основни опоненти залагат основно на негативна кампания, защото явно нямат ясни послания какво да дадат. За вместо да излизат с ясни идеи, точни програми и точни мерки, които да предложат, се занимават да правят мемета и различни видове карикатури. И ако това смятат, че ще спечели доверието на българските граждани, техен си проблем. Нашата... всички партии, според мен, ползват социалните мрежи. Не правим така. Ние правим единственото нещо в момента, което залагаме. Следващата седмица ще бъде и официалното представяне на програмата ни, така че да бъде ясно с буквално във всеки един ресор какви мерки, за да може България ускорено да се развива, да излезе от това 3-годишно безвремие. Защото ако си говорим последната една седмица в кампанията, основното нещо, което ми споделят хората, с които се виждаме, е, че са разочаровани, вече някои от тях дори гневни от това, че 3 години от живота им са откраднати в безвремие. Последните 9 месеца обаче вие бяхте част от безвремието, като подкрепа. Бяхме част, някои неща успяхме да свършим, с други очевидно не успяхме да се справим добре и да постигнем желаните резултати по време на това управление. Имахме много и добри неща, които свършихме. Както каза и между другото човек, когато изключително много уважавам, доктор Симидчиев. Въпросът е да убедиш всички останали в Народното събрание, че твоите идеи са правилните. И че това, което предлагаш, също може да се случи. Ние успяхме да го правим в много случаи. В други Къде случаи, е проблема тогава, господин Гаджев? Хубаво е, аз и от доктор Симидчиев го чух, не само в предишния ни разговор, и за работата с колегите му в здравна комисия от другите партии, формации. Има приоритети и цели, по които сме виждали обединение. Вие в случая също така отправихте позитивна конотация към колегата си, доктор Симидчиев. Съгласявате се с това, което той е казал по отношение на обединяването и така нататък. Какво липсва тогава? Защо в момента отново се намираме в ситуация, в която доскорошните партньори не могат не просто да се гледат, ами очакваме развой на събитията в тази кампания, включително и с някаква компроматна война, независимо от коя страна. В случая не визирам нито само ГЕРБ СДС, нито само ППДБ. Изобщо ситуация, в която пак се градите едни червени линии. След изборите, може би пак ще се наложи пък да обясните на избирателите си, защо пак сте заедно. Умишлено правят тази тавтология на пак. За съжаление сме на избори, защото алчността на някои политици не позволи да се случи ротацията. А за какво говоря? По време на преговорите
ние се съгласихме с почти всички изисквания и цели, които искаха от Продължаваме промяната, Демократична България. За съжаление, само че има едно нещо, трябва да го отбележа в политологията, термина отдалечаване на гол линията. Тоест в рамките на преговорите всеки път да поставяш нови и нови условия, които да отдалечат сключването на споразумение и да го направят невъзможно. А това го наблюдахме непрестанно по време на преговорите. И в крайна сметка останахме с впечатление, че въобще не са искали да се случи тази ротация. Така че всъщност отговорността е в това. Надявам се от тук нататък да няма вече тази алчност и чисто персонална значимост, която някои хора си отдават, а по този начин да седнем на масата след изборите и да не говорим кой кого харесва и кой кого не харесва, а да говорим какво може да се случи и какво може да се направи, кои са важните решения за България и решенията да са това, което обединява народните представители, въобще политическите чисто сили. Чисто журналистически, само искам да добавя нещо. Да, една скоба отварям по отношение на ротацията. Нали, вашата позиция е тази гледна точка. ППДБ сте чували тяхната позиция. Те смятат, че вие не сте се ангажирали с ясните решения за правораздавателната реформа. Споразумението беше подписано. Две неща само, които бяха поставени под въпрос. Едното беше 30 април, датата за службите, което беше нереално. Особено ако някой е чел закона, който беше внесен от Кирил Петков и от Анастас Атанасов. Защото, честно казано, ако отворите, примерно, реформата на ДАНС, която предлагаха колегите от ППДБ, тя всъщност е копи-пейст на реформата на Станишев от 2013 година. Едно към едно като текст. Съжалявам, аз реформата от 2013 не я искам. Не знам защо я предлагат. Добре, замислих се, че персонално казвате в случая политиците е хубаво да се водят от исканията на хората, но това е начин на изразяване в момента за тази ситуация в случая. Аз не искам такава реформа. Аз не искам такава реформа, защото 2013 съм протестирал също тази изказване. Реформа и не бих я подкрепил в 2023 или 2024 година. Същата реформа под същия начин направена, която да дава един диктат на мнозинството в парламента над контрола над службите. Защо без не се никакви, разбрахте за службите? Никакви системи за гаранция на правото. Тази тема беше избоява в медийното пространство и се дигна високо като топка още месеци преди ротацията. Защо не се стигна до там? Ами защото всъщност, реално до излезе момента информация, че един е предлаган за шеф на ДАНС, после друг, пък генералът Анасов, пък след това се бил отказан. Реално до момента реформа в службите, законопроект за реформа в службите няма внесен в Народното 49-то Народно събрание, до момента такъв няма внесен. Няма реформа в службите, която да е предлагана. Има един законопроект, който предлага само парламента да избира ръководителите на службите, т.е. да политизира службите. Впрочем, този законопроект, внесен от Кирил Петков, Атанас Атанасов и Божидар Божанов, има отрицателно становище от министър Тагарев за реформата по военното разузнаване. Тоест, самото правителство не одобряваше реформата, която тези хора предлагаха. И те казват, че това било препъни камък. Ами не е проблема, проблемът е, че няма реформа. Разбрах. Да не губим време в вече отминали събития, които подлежат на анализ, но в случая гледаме към конкретния фокус предстоящите избори и към днешна дата ви питам съвсем категорично да ми отговорите. Какви са нагласите за отново конфигурация с Продължаваме промяната Демократична България? Това е предвидимост, която е хубаво да се сподели на избирателя. Така, в рамките на за добро или за лошо, в момента се съвпадат изборите за Европейски парламент и за Народно събрание. А Европа като цяло е пред сериозен кръстопът и пред сериозни проблеми, които между другото последните 20 години, понад както България е членка, не са съществували. Затова и е необходимо, жизнено необходимо в България да има ясно правителство, което да има ясната политическа подкрепа и ясната позиция по различните политики, които това трябва да се ли случат. Един лист това, хартия, споразумение или както нещо, искате да го наричате? Категорично трябва да има коалиционно споразумение, категорично трябва да бъде с правителство съставено от политически фигури, които се ползват с политически вече. Ами очевидно, джентълменските споразумения не свършиха работа, тъй като хората се отметнаха от тях. Затова нека да бъде разписано на хартия. Това е нещо, което ние също искахме. Така че коалиционно споразумение, ясно политическо отговорност за всеки един ресор, кой какво прави, кой носи отговорност, ако нещо не се случи, и ясно политическо представителство и ясен механизъм за взимане на решения. Как се взимат решенията, да няма. Между другото, както се случваше последните 10 месеца, ние да разбираме за решения от Министерския съвет, проблемни решения на Министерски съвет от медиите. Да, не е коректно. Затова да има ясен механизъм как се взимат решенията и кой носи отговорност за тях. И кои са политиките, които трябва да се правят. Дайте защото да влезем, ние направихме да една разбрали обща програма май-юни миналата година, която всъщност се окаже, че още не се спазва. Ето тогава защо да го подкрепяме?
подобни обвинения летяха и към вас от страна на Продължаваме промяната Демократична България. За това казвам, че то е много лесно документ, вижда се кое е изпълнено. Още по време на ротацията си имаше няколко преразказа, в които, да ви кажа честно, не само хората, но и ние, журналистите, включително трудно се ориентираме. И към днешна дата бих казала, че е така. Надявам се в някакъв момент да стане ясно повече и картината да се избистри, поне да знаем има ли изобщо добри или лоши герои, или няма такива изобщо. Нито в едната позитивна насока, нито в негативната. Да видим. Сега, отбранителната политика. Гостували сте ни неведнъж като експерт на ГЕРБ СДС, именно в тази сфера. Преди да приключат заседанията на парламента, да бъде разпуснато Народното събрание в ваканцията Великденската, защото всеки момент може да си свикате извънредно заседание, се гласува увеличение на заплатите на служителите в армията с 30%, ако не се лъжа, поправете ме ако греша. Около средно, около 30%. Така. Това предполагам, отбелязвате като нещо хубаво, което парламента, българският парламент е свършил на финалната права. Това е едно от най-хубавите неща, които успяхме да свършим. Между другото... Само да си задам въпрос. Три приоритета споделете за отбранителна политика, за които бихте се борили в следващия 50-ти парламент. Пак ще се върна. За съжаление, в Европа войната се завърна. Нещо, което си мислихме, че никога няма да се случи. За съжаление, се случи. И ние трябва да се адаптираме и трябва да инвестираме в нашата отбрана. 30% или по-скоро обвързването на заплатата на военнослужащите и цивилните служители с средната заплата в страната беше един елемент, за да може да задържаме хората и да привлечем хора да изберат военната професия. Тъй като проблема с недокомплекта последните 3 години почва да става катастрофален. Ето защо тази мерка беше буквално аварийна. И благодаря на всички политически сили, защото те беше подкрепено от абсолютно всички. Успяхме да постигнем консенсус, което показва, че колкото и да се ядем по студия и в кампания, успяваме да работим заедно, когато става въпрос за важни за България приоритети. Трите приоритета. Първо, трябва да се... Следващите 4 години са ключови за модернизацията на българската армия. В програмата, която трябваше да бъде изготвена и в крайна сметка приета от Народното събрание, но внася няколко пъти, има решение на парламента от 23-та година началото, от още 48-то Народно събрание, те бързо върват. Доста бързо се изтърколиха. За съжаление. И следващите 4 години са ключови за модернизацията на армията, т.е. закупуване на ново въоръжение и техника. Но не трябва да бъде само закупуване на въоръжение и техника, т.е. даване на пари от българската икономика на чужда индустрия. Трябва да видим как тези пари да се икономизират, така че да се възвърнат максимално много в българската икономика. Тоест, когато сключваме договор за въоръжение, за закупуване от чуждестранен производител или от чуждестранна държава, как ще става точно връщането на... Тоест, връщането с трансфер на технологии или с трансфер на производство, изключването на българското производство и българската икономика в веригите за доставки. Още повече има някои неща, които българската икономика може сама да произведе. И тук трябва нов законодателен механизъм, по който работим, така че България да възложи на академия, научни, на науката, на иновациите и на българската компания, българските развиващи компании, как да създадат този продукт, който да е необходим на българската отбрана. Пример, дронове. Може ли да си направим сами дронове? Можем, защото трябва да купуваме чужди. А можем ли наистина? Можем, имаме технология. В момента има много български компании, които правят прекрасни дронове. Въпросът е българската държава и да има пари за инвестиции в нова технология. Ами давам пример. В момента за инвестиции в отбраната, в развойна дейност, научна дейност, в иновации са отделени 100 000 лева. И по проекта на бюджета, който беше прият от Народното събрание, но внесен от правителството Денков, пари за инвестиции за иновации са в рамките на 100 000 лева за последните 4 години. Добре, дайте втория приоритет, тъй като времето ни изтича. Втория приоритет е развитие на хората в отбраната. Без хора в отбраната няма как. Как ги намираме? Точно как ги мотивираме? Възнагражденията са само един от тези елементи, нали, за мотивация на хората. Да. Втория елемент е все пак да имат съвременно въоръжение и техника, на която да служат. И третия основен мотиватор е и средата, в която живеят и работят. Тоест, условията на труд, модерна съвременна материална база, не казарми строени преди 70 години. За това нещо работи ли се изобщо? И за това трябва да се работи. А това до момента работено ли изобщо? Извиняй. В много малки отношения. Има някои, които са изградени и са модернизирани, има други, които предстоят да се направят. И разбира се, четвъртото, което е изключително важно, прозрачен и ясен критерий за израстване в службата.
Тоест да знаеш, че ако си извършиш съвестно работата и си кадърен, ти ще растеш в службата, няма да те прескачат от време на време. Трябва да е ясно и да няма възможности. В армията не е ли така, както трябва да бъде? Да няма възможности да има вратички за заобикаляне. И да е ясно кога може. Ползват ли се такива? За съжаление се ползват през годините такива вратички, особено при и го забелязваме и напоследък, особено при висшите командни длъжности, когато може съгласуването между различните институции понякога играе политически контекст. Добре, третия ви приоритет финален? Третия приоритет финален е интеграция на България в системата за отбрана на НАТО за Южния фланг. Това означава развитие на многонационалната бойна група до бригада, в която трябва да се разположи в Кабиле, развитие на сътрудничеството и общите учения с нашите съюзници и все повече и по-голяма интеграция на българските военни и военни способности в общите на НАТО. Защото в крайна сметка България от освобождението си насам има период около 10-15 години, които не са от най-светлите в българската история, когато се е справила сама със своята сигурност. Винаги сме разчитали на различни видове съюзи. И в момента е така. И ние, за да разчитаме, трябва все пак да бъдем и активен участник в процесите. Господин Гаджев, на финала сме с вас. Можете да си кажете номера на бюлетината и да се обърнете към избирателите. С номер 22, за да прекратим без времето да има ясно и отговорно правителство, което да изведе България икономически и политически напред в една стабилна България и сигурна Европа, защото проблемите, които предстоят, за съжаление, над европейски континент, изискват ясно и отговорно лидерство за взимане на решения. Благодаря ви, господин Гаджев, за този разговор. Успех пожелавам и на вас в предизборната кампания. На 9 юни ще видим какво ще отреди българския избирател и как ще подреди следващият 50-ти поред парламент. Сега, уважаеми зрители, гледам какво предстои. Предстоят новините, точно 11 часа и 5 минути. Водещите теми гледаме и слушаме. И веднага след това ще се приземим на политическия терен, но заедно с политическите наблюдатели в така началото, бих казала, все още на предизборната кампания, въпреки че общо взето ще започнем да я преполовяваме от следващата седмица. Така че останете с нас.